получаваме. Това е изключително важно. If you have all of this information in your head, защото ако тази всичката информация ви е в главата you cannot express it, и не може да изразите, then you have a problem. Имате проблем. Amen. Now, I just want to encourage people before we begin, искам само да ви насърча преди да започнем, that, you know, there's a lot of ways, че има много начини to get the gospel out. Да изглежда Евангелието. Okay, there are different styles. Има различни стилове. For example, there is preaching and teaching. Например, има проповядване и поучаване. Което е, ние го наричаме устно. Right? And many people, и много хора са призовани на този вид служение. But not everyone, но не всички. Or maybe everybody will share their faith, yes. Може би всички ще споделят вярата си, да. Some people will be called to a literary. Но някои хора ще бъдат призвани на писмен стил. Писмен. Okay. You see, and but either way, whether it's oral or literary, но и двата начина, да, независимо дали е устно или писмено, we have to learn, ние трябва да се научим how to express that which we have within us. Как да изразяваме това, което имаме в нас. Okay, so let's pray and then we'll jump into these things. Нека да се помолим и ще скочим с тия неща. Okay, Father, we thank you. Отче, ние ти благодарим за този ден. Благодарим ти, че всичко може да се свърши бързо и да се върнем в твоето слово. Благослови това време, Господи. И ни научи как да проповядваме Евангелието и да получаваме Божието Слово ефективно в името на Исус. Амин. Едно нещо, което научих, е, че въпреки писмения и устния стил са напълно различни, има много неща, които са подобни, което ще определи как да получаваме и да проповядваме. Казахме, че Исус е нашия пример. Искам да преговорим някои от нещата, които казахме, че Исус правеше, когато учеше хората. На първо място, to get out of the traditional mold, да излезе от традиционния кълъп, what was the classroom that Jesus used? Коя беше класната стая, която Исус Христос използваше? The world. Света. That's right. Така. He went to the synagogue on Saturday. Той ходеше в синагогата в събота, but that was not his only classroom. Но това не беше единствената му класна стая. That is formal classroom. Това е формална класна стая. The entire world, но целият свят е нашата класна стая. Много е важно да се запомни. И когато използвате света като класна стая, разбира се, Библията е вашия учебник, и вие вземате илюстрации от света, в който вие живеете, и вашите слушатели живеят. Примери, илюстрации, които се отнасят разбираеми с слушателите, имат смисъл за слушателите, близо до тях. Ние обсъждахме тия работи. Казахме, че Исус винаги рисуваше картини на това, което проповядваше със своите думи. Защото хората имат пет сетива. And the more senses you use, и колкото повече сетива използваш, the better people remember. То добре хората помнят. And did Jesus just speak and let people use their ears, their hearing sense? Исус говореше ли само да използват само своето сетиво, как слушане? No. Sometimes he wrote on the ground. Понякога пишеше на земята. Помните ли? They could use their sight. За да могат да използват своето зрение. Цялата Библия използва всичките ни сетива. Нали се казва, вкусете и вижте, че Господ е благ. Вкусете, това е също вкуса на един от нашите сетива, също виждането, зрението. Докосването. През целия Стар Завет Бог даваше символи, картини. Целият Стар Завет е главно учебни помагала за Израел.
визуални средства за Израел. Знаете ли как учите в детска църква? Изрязвате картинки. Това е, това е скинията. Когато убивате животни всеки ден, имате една кървава баня и хората си представят, Бог иска да разберем нещо за кръвта. Амен. And the more senses you и колкото повече сетива използвате, помните ли си храма и стамяна? Може да го помирите. И вярвайте ми, когато колите бикове, също това може да го помирите. Бог използваше всяко сетиво в цялата Библия. Не искам да кажа, че в църква отивате, сега е почте горите там, колите животни. Но това, което искам да се опитам да ви науча, е, че колкото повече сетива използвате, когато проповядвате и получавате, толкова повече хората разбират и помнят. Затова, когато аз получавам, винаги се опитвам да рисувам картини. И хората чувстват все едно, че се намират, скачат в света, за който аз говоря. Защото рисувам цялата картина. За да може всъщност да видиш в ума си, вие ме чувате да говоря, и това остава впечатление. И вие го помните. Хората помнят много от нещата, които казвам. Защото съм се учил от Исус как да проповядвам. Но ако аз просто използвам думи, които са съвсем абстрактни, вие ще забравите проповедта ми за две секунди. Исус беше конкретен. Той рисуваше картини. Използваше примери. Това е много добре за хората, които работят с деца, да запомнят. Учете ги за плодовете на духа. Кажете им да се донесат плодове. Да си изведат плодовете. Да играят с тях. Нали разбирате? Използвайте всяко сетиво. Ето за това имаме кръщение. За това имаме и Господна вечеря. Защото може да ви... да видиш, да почувстваш, да чуеш, да вкусиш и така нататък. Амин. Амин. Бог иска да ни учиш тия неща. Казахме, че Исус говореше на реални хора от реален свят, които имаха реални проблеми. И Бог даваше реални отговори. Помнете това. Вие се занимавате с реални хора, които имат реални проблеми. И това е целта на нашето проповядване. Никога не ставайте толкова теологични, че вече да не говорите на хората. Има много неща, които научихте тази година, които няма да преподавате на вашите хора години напред. Разбирате ли? Той ще ви гледат, като че ли сте оплодяли. Моля да разбирате. Помнете, вие учите реални хора в реален свят, реални проблеми имат нужда от реални отговори. Това е ключа. Исус беше ясен, простичко се затрябваше, но много дълбок. Казахме. Ясно, просто, но дълбоко. Това е мисионера, който дойде тук и каза, Кит, видяхте как проповядваш събота? Аз казах, оле-ле. И казах, какво предлагаш? Ти проповядваш на ниво на бебета. Аз казах, да. Но е толкова дълбоко, че ако помислиш малко, може да обърка хората. Казах, добре да чу. Мислихме, това ми беше целта. Да бъде толкова просто. И всички да разбират. Но толкова дълбоко, че и теолозите да дадат ухо. Разбирате, точно така проповядваше. Простичко, но дълбоко. И аз се почувствах толкова радостен, че той е забелязал. И още едно нещо правеше Исус. Повтаряше се. Ако забележите, и аз се повтарям.
отново и отново и отново. Но ако забележите, аз казвам същото нещо по 100 различни начини. Исус така прави. Той казваше същото нещо по много различни начини. Става правеше същото. Той използва спортни думи, военни думи, думи от драма, думи от земеделието. Той рисуваше картината. Be careful, you don't repeat yourself the same way. Да не се повтаряте по един и същи начин. That bores the people. Това отекчава хората. Но когато се повтаряте от различни ъгли, тогава хората винаги слушат. Okay. Very good. Много добре. We learned in Russian school. Да, в руското училище. But how do you think about Bulgarian? Построена съм майка на знанието. Майка на знанието. In Chinese, remember I taught you? 4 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
one plus two plus two. Yes, a very, very. Four. Четири. Three plus three. Three plus three. Six. Шест. Right. Тук математическото. So, repetition is not. Повторение не е лошо. Okay. Исус беше практичен. Винаги беше практичен. Затова аз винаги карам хората да правят изявления. След като проповядвам, айде сега да изповядаме вяра. И ги водя в изповед на Словото. Молитва. Покаяние. Вярване на Словото. Получаване на отговорите в живота. Това е целта на нашата проповед. Да накараме хората да приемат това, което имат нужда от Бога. Или да познаят Бога по-добре. Амин. Трябва да бъдем практични. Казахме, че Исус говореше с власт. Едно нещо искам да кажа, малко да добавя информация. Когато говориш с власт, бъди сигурен за фактите, които употребяваш. Хора, да говорят много сигурно с това, което казват, но не знаеха, че те със сигурност бъркаха. Ние трябва да знаем и да знаем, че знаем какво получаваме. Ами? Бъдете сигурни. И никога, никога не се правете, че знаете всичко. People do not listen to хората не слушат съзнайковци. Те мразят хора, които действат, се правят, че всичко знаят. Защото никой не знае всичко. Амин. Има толкова много неща, които не знаем. И истински белег на смирение е колкото повече знаеш, толкова повече разбираш, че не знаеш. Аз се чувствам като голям глупак. Колкото повече уча Библията, колкото повече уча, толкова повече казвам, Боже, понякога не мисля учи повече. Защото разбирам, че нищо не знам. Това са основни работи да ги уча. Всяка нова гръцка дума, всяко 6 годишно дете по времето на Павел знаеше тази дума. Всички знаеха тогава по време на Павел. And that's the common word, you know, teacher. But like the word teacher. Обикновено думата едно да учим думата учител. Teacher. Аз знам какво значи teacher. And the more we learn, толкова повече учим, the more we should realize, толкова повече трябва да разберем, че не знам много, нали? Все едно да отидем да плуваме в океана, и колкото по-далеч отидем, толкова повече разбираш, че този океан е голям. You know? Isn't that true? Нали? Yeah, you say. Well, don't.
Така че трябва да говорим с вас в рамките на това, което знаем. Ние казахме, че трябва да има свръхестествено докосване. Ако няма свръхестествено, то добре е да удари с колене пода и да питаш Бога защо. Нещо не е наред. Много важно. След това казахме, Исус използваше всяко събитие като урок. Вижте, хората искат да чуят какво казва Бог за това, което се случва в моя живот. Амин. И вие можете да използвате това, което се случва като урок. Амин. Когато цените се вдигат, какво ще учите хората? Божието изобилие. По-късно ще говорим това. Now, as we continue, let me just give you some more Като продължаваме, ще ви дам още няколко точки. The goal Целта is what? Е какво? В нашето проповядване. За какво се молеше Павел винаги? Филипяните 2:3. Да познаем Него. Също ние проповядваме, така че хората да се приближат до Бога. Ако хората искат да се приближат до Бога, какво означава, че се случва в живота им? Промяна. Амен. Всяка проповед, every lesson, всеки урок, your goal, твоята цел е да видиш промяна в живота на хората. Иначе не си успял. Не е просто някакво интелектуално просвещение. Нито пък хората емоционално да ги развълнуваш. Каква е цялата идея за покаянието? Какво значи метаноя? Промяна на ума. Помните ли си как учихме старозаветните и новозаветните думи на запокаяние? Та е вътрешна промяна на ума, която се изразява във външните действия. Ами? И това е целта на нашето поучение. Да видим хората да се променят. И много интересно да наблюдаваш как хората се променят. Това е целта на поучението. Да се приближат до Бога и живота им да се промени. Когато вие получавате, трябва да говорите силно и ясно. But you've got to be careful. Но трябва да внимавате. Many of you people will go places. Много от вас ще отидете на места, where maybe you don't have any equipment. Където може да нямате никакви технически средства. You preach on the street. Проповядвате на улицата. And there is a problem that we run into. Има проблем, с който се сблъскваме. When people try to preach loud. Когато хората се опитват да говорят силно. Screaming at the people. Започват да крещат на хората. И хората си мислят. И не слушат. Трябва да бъдете много внимателни. Колкото по-високо говорите, вашия глас и тона ви да изявяват плода на духа. Аз съм чула хората да говорят силно и аз помислих, защо дошъл да спори с мен? Разбирате ли? Все едно целият през цялото време е спорят с хората. А никой не иска да чува така. Не е приятно. Това е много типично на улицата, където си опитваш да говориш на повече хора и хората си мислят, какво се оплаква тази мания? Така че нашия глас трябва да изразявява това, което е в сърцата ни. Амин. Много важно. Ние не ги забелязваме тия неща, но други хора ги забелязват. Също ще ви кажа още нещо. Исус говореше със съчувствие. Той говореше със сърцето си. And he also felt the hearts of the people he was talking to. Усещаше сърцата на хората, на които говореше. You see, often
times you hear people say this. Вижте, често пъти ще чуете хора да казват. You have to have contact with your audience. Трябва да контактувате с публиката. Well, how do you have contact? Как така осъществявате контакт с публиката? Through the Holy Spirit. Чрез Святия Дух. The Holy Spirit. Святия Дух. Who is sitting in the audience? Знае кой седи в тая публика. And you have to be in tune to the Holy Spirit. И вие трябва да бъдете в хармония с Святия Дух. So that you така че като говорите with със съчувствие and you know what the people feel. И знаете какво хората чувстват. You feel what the people feel. И чувствате това, което хората чувстват. And that's very important. Това е много важно. Especially when you go in a foreign country. Особено като отидете в чужди страни. Because see, when you don't quite know why. Защото когато не познавате много добре чужденците, you have to rely on the Holy Spirit. Трябва да разчитате на Святия Дух, който познава тия чужденци. You see, because we don't know what foreigners are going through. Ние не знаем през какво минават чужденците. We don't know their history. Ние не знаем историята. You know what I mean? And it's one thing, even if we know it. Даже да знаем едно нещо. But it's another thing. Но друго е. To feel it. Да го чувстваме. You know, a lot of people say they come to Bulgaria and they say, oh, everything's so cheap. Чувам много хора идват в България и казват, а, всичко е ефтино. You know, oh, just 5 лева for a loaf of bread. 5 лева един хляб. Yeah, and I say, yeah, just 5 лева. Само 5 лева. You know, for an average Bulgarian, 5 лева for bread is like $5 in America for bread. Знаете ли си 5 лева за българите като 5 долара в Америка за хляб? It is. Са, така so ли? So what, 600 лева a month, what do you think? Ми, ако 600 лева получаваш на месец, как се струва? You make $600 a month. Да печелите, да речем, 600 долара на месец. It's like $5 for bread. 5 долара за хляб, примерно. Разбирате ли? But you see, people, they don't know. Но хората не знаят през какво минавате. And the only way you can know is и единственият the начин, по който може да разберете, е чрез Святия Дух. Да ви даде това съчувствие за хората. Amen. And you see, we have different histories. Ние имаме различни истории. So, we need compassion. Така че не знаем от съчувствие. We don't know what it is like to have a mother who loses her child. Не знаем какво означава за една майка, която да изгуби своето дете. Jesus knew. Исус знаеше. Amen. When he saw the funeral coming by, когато видя да минава погребението, he had compassion. Той се смили. And that's by through the Holy Spirit. И това беше чрез Святия Дух. And there's only one way we are going to contact our people. Един начин, с който ще осъществим контакт с публиката. And that's to be in very да бъдем много чувствителни към Святия Дух. Amen. Very important. Много е важно. And preach with compassion. Проповядвайте със съчувствие. Don't be afraid. Не се страхувайте. To show emotion. Да покажете емоции. I mean, don't flip out, you know, to put you in a hospital. But да не се чак вече обличате да ви ходят да ви закарат в болница. You know, I mean, I'm not walking, you know, like screaming. Аз не говоря да пищите и да получавате някакви припадъци на екстаз. Разбирате. Аз съм ги виждал тия неща. Хората проповядват толкова, че вече. Трябва да полага сърце на проповедника. Но не се страхувайте. Ако сте радостни, да изразите радостта. I remember this one group from Germany came in once. Той си една група от Германия ви назидоха и те казаха. Ние толкова се радваме да бъдем тук. And I thought, you know, their face would never give them away. Знаете ли, че лицето никога няма да ги издаде? You know what I mean? You know? Не ли разбирате? You know what I mean? If you're happy, well, ако си щастлив, then be happy. Бъди щастлив. Right? You see? Don't hold your emotions back. Не си задържайте емоциите. You see, especially for you men. Особено за мъжете. Don't be afraid to show emotions. Не се страхувайте да покажете какво чувствате. Някои мъже мислят, че трябва да проповядват. Very, you know, strong. Да бъдат много силни. God forbid it, start crying. Да не бъде да се разплаче. По време на служба. Всички ще помислят, че си голямо бебе. Listen. Нека Святия Дух да те води. И нека Той да изрази каквото иска да изрази чрез тебе. Жените пък внимавайте, защото някои много стават емоционални, защото и става ужас. You know what I mean? Кусно се, нали, са едно веднъж на месеца. You know what I'm talking about? Разбирате?
Не искам да бъда груб, но просто ви предупреждавам. Внимавайте за амплитудата на вашите емоции. Амин. Хората си мислят, ето е, пак започна. А другия ден, толкова щастливи си, ще полетиме. Това са някои неща, които може да внимаваме. Не оставяйте тялото ви да ви каже как да се чувствате. Нито пък емоциите да ви казват как да се чувствате. Вие кажете на тялото си как да се чувствате. Аз да ви кажа, тяло днес как сме. Аз знам как сме днес. Ужасно. Тяло става от леглото и млъч. Амин. Чувствам се депресиран. Какво да правя? Казвам депресия, айде махай се днес, ще се радваме. Ние трябва да внимаваме. Защото хората ще кажат, не контролирали от нашите емоции. И това не е хубаво също. Така че бъдете водени от Святия Дух. И Святия Дух, когато прояви някакво чувство чрез вас, не се страхувайте. Амин. Да сте сигурни, че е Святия Дух обаче. Много е важно. Много пъти, когато излизам да проповядвам, всички не ми се проповядва. Чувствам се, нали разбирате, ужасно. Но не позволявам на тялото си да ми казва как да се чувствам. Ще млъкнеш и сега ще прекараме весело. И толкова, няма избори. Това тяло е роб. Моите емоции са слуги. Моят дух ще бъде царя. Както Исус е цар. Амин. Някои неща, които трябва да внимаваме да направим. На първо място, трябва да внимаваме религиозния език, който избираме. Ако кажете Сейла, хората не разбират какво правят. Аз си мислех, че алелуя е международна дума. Докато идох в България, и хората идват и казват, какво е халелуя? И аз си помислих. И се опитвам в събота да използвам по-малко халелуя, да казвам повече слава на Бога. Те не знаят халелуя. И много хора не знаят какво значи амин. В Америка, това е като уличен език. Истина е. България не знае това. И много хора не знаят какво беше. И аз се опитвам да се оправя с тия навици и е много трудно. Никога не използвам села. Кажи ла. Села, за български села. Много села. Хората не разбират за какво говориш. Така че, опознай хората, на които говориш. И използвай обичайния език. Когато говоря на малки деца на улицата, използвам думи, които те разбират. Тия думи, готини и дълги. Но ако говориш на други хора, друг език. Използвай обичайния език. Не мръсен език. Компромис не трябва да правим. Не трябва да правим компромис.
Но използвай чист език, който е разбираем за хората, които познаваш. Много е важно. Но да не използвай много религиозен език. Първи път отидеш на църква, помислете си. И хората започват да... Римляни 21, гръцяни, етоцяни, откровение. Сейла, амин, халелуя! Аз не знаех, че трябва преводачи в тази църква. Не мога да разбера една дума. Помните ли се? Особено Стария Завет. Помните ли се? Особено Стария Завет. Разве Мелхиседек и имена, аз си мисля, какви са тия военни кучета на Земята. И не разбирай за какво говорят. И те продължават. И аз си помислих, това са най-лудите имена, които съм чула в моя живот. Така че трябва да бъдем много внимателни. Особена евангелизация. Ти можеш да представиш. Отворете на второ летописи. Второ какво? Къде да го получа? В съда ли? А, майка ми се разведе. Да, знам. Второ летописи. You know, this one married, that one, and that one married. He's not busy, that's some general. The third, the 45 kings of this country. He's 45 kings of this country. And you're supposed to repent and get saved. А ти трябва да се покаеш, да се спасиш. Аз мисля, че говорител трябва да се покаеш. Някой да е правил така. Много внимавайте. Религиозния език, който използвате. Всеки път, като използвате гръцки думи, трябва да обясните какво значат. Защото новите хора идват и... Аз не мога да се спаса, защото не говоря гръцки. Метаноя, малко. Да се случи апостасия. Сигурно трябва да идем в Гърция малко да науча някои неща. Ужасно, нали? Не става. Внимавайте с религиозния език. Не приемайте, че хората знаят нещо. Нищо. Even when I go to churches where they, you know, they have a lot of the Bible. Даже като ходя в църкви, които много са чули за Библията. I assume they know nothing. Аз приемам, че нищо не знаят. Everything I say. И всичко, което им казвам, обяснявам. Can you imagine going to a church? Представете ли си, отидете в една църква? Seven-year tribulation is going to take place. 7-годишната скръп ще стане и след това милениума. О, да. А, музиканта група от София, вярно. И хората викат, а, какво говорим? То се говорим за праведност. А, правда. Вестник от Москва. Нали? Аз така се помислих, че чух правда. Хората не разбират за какво говорят. Винаги като използвате тия думи, които не са обичайни, приемате, че хората не знаят нищо. И ви казвам, отидете в някои църкви, ако си мислят, че знаят нещо, и ги питате, какво значи правда? Те не могат да ви кажат. You'd really be surprised. Вие ще бъдете изненадани. Идете в една църква и кажете, какво значи освещение? Когато светлините спират. Хората не знаят. А ние използваме тия голями думи. Holy, yeah? Да, думата свят. Oh, no, you're one of those. А, ти си един от тия. You know what I mean?
They don't know. Те не знаят. And when we say we're holy, и ние като кажем, ние сме святи, отделени за Бога. Винаги когато използвам тия думи, забелявате ли? Как давам вестникова дефиниция? We're sanctified, ние сме освятени, made holy, станали сме святи, отделени за Бога. А, речника проповядва. Защото хората не знаят за какво говори. Ние сме оправдани, станали сме правени. Все едно, че никога не сме потрясали и са правени за отношения с Бога. И след 100 пъти, като го кажеш, хората ще знаят. И ние сме оправдани, вече праведни. Все едно, че никога не сме съгрешали. Трябва да го правите. Защото хората не знаят. Ако споменете милениум, не знаят какво значи. 1000 годишното царство на Исус. Това миналата година ли кога беше? 1000 годишното царство на Исус. Аз мисля, че не страшна до 2000-та година. Какво говорите? 1000 годишната. 7 годишната скръп. Аз 20 години живеем в голямата скръп. Моя живот е ужасен. Те не разбират за какво говорите. Разбирате ли? Трябва да се научите да внимавате за всяка дума. Всяка дума. Okay, even repentance. Даже покаяние. Покайте и повярвай, покайте и повярвай. И хората всяка неделя излизат напред. Всяка неделя се покаявам и вярвам. И не знам какво да правя в живота. Те не знаят какво означава покайте и повярвай. Знаете ли, че средният християнин не знае какво значи вяра? Една майка молихме за сина и каза, как се чувстваш сега? Тя каза, just shut up and tell him you feel healed. И тя го бутна и каза, тихо, кажи му, че той се чувстваш изцелен. Трябва да имаш вяра. И аз помислих, what is that? Какво пък е това? Това не е вяра. Мъкни и кажи, че си изцелен. Той каза, аз не знам, изцелен съм. Въпреки, че си изцелен, как се чувстваш? Ужасно. Благодаря ти. Ти името ме си. Сега как се? Малко по-добре. Хората не знаят основните неща, които казвам. Не само, че не знаят, те имат неправилно разбиране за много думи. Разбирате ли? Много хора, като споменете една дума, примерно ръкополагане на ръце на болни, ама да почва сеанса. Нали? Не знаят. Така че трябва да бъдете много внимателни. И това, което аз научих, приема, че нищо не знаят. Просто приемаш, че нищо не знаят. Знам дали ви разказах тази история. Някой отишъл в Япония и са се молили, както ние винаги. Не знаете как се молим така, облягаме с един стол. Един ден казали, защо вие християните се молите на столове? Те няма да ми отговорят. Те си помислили, че се молят на столовете. Така изглежда, нали? Нека да се молим. И всеки заляга на стола. И казват, на стола! И те гледат така. Това е интересно, имат богове столове. Не приемайте нищо. Не бъдете толкова простовати, че да обидите хората. Everyone say Bible. Например, Библия. Всички да кажат Библия. Не трябва да бъдете толкова, че хората се чувстват глупаци. Но намерете къде са, на кое място са. И идете на тяхното ниво. Амен. Very important. Много важно. Another thing. Друго нещо. Don't imitate. Не имитирайте. You know what kind of people imitate? Знаете ли какви хора имитират? Insecure people. Несигурните хора. Mm-hmm.
I read a book by someone, I forget the name of the author. Прочетах една книга, забравя как се казва автора. Когато той изгонвал демони, изгонвал ги с британски акцент. Но той е бил от Америка. In the name of Jesus, come on! Why do you cast out demons in British English and not in American English? И му казали, защо гоним демони на британски английски, не на американски английски? I don't know. Той казал ми, де да знам. And you know what he was doing? Знаете ли какво правил? Imitating Derek Prince. Имитирал Derek Prince. Because when Derek Prince cast out demons, he said, in the name of Jesus, come out! Защото Derek Prince гони демони на британски английски ги гони. And that minister realized that. И той служител разбрал нещо. I'm insecure. Аз съм несигурен. I have to use his. Трябва да използвам неговия акцент. Да изгонам демони. Back during the days of Catherine Coleman. По времето на Кетрин Кулман. Many women. Много жени. They would speak about the holy spirit. Why? Защо? Insecurity. Несигурност. Amen. And how many people do God, thank God, don't watch you leave this school and preach. Слава на Бога, че не ви наблюдавам как ви си отивате и проповядвате. If you speak Bulgarian like I speak Bulgarian. Ако проповядвате български както аз, ще имате проблеми. Right. And you know what? И знаете ли какво? Some people do speak like някои хора говорят като мен. Without realizing. Без да го разбират. Someone say, Keith, you know what? Защото някой казва, Keith, знаеш ли какво? A lot of students, they speak Bulgarian like you. Твоите ученици говорят български като теб. Oh my God. И аз си помислих, Боже, send them back to kindergarten. Трябва да ги пратим в детската градина. That's terrible. Ужасно. Трябва да внимаваме. Don't imitate tone. Не имитирайте тоновете. You know tones are? Нали знаете тонове? Tones are интонация. Intonation. Yes. Oh, you need it. Faith in God. Всичко, което нуждаете, е вяра в Бога. Right? Come back. There you go. Alright. Style. You know, there's different styles. Има различни стилове. Кит има своя стил. You know, and other people have their style. Други хора си имат своя стил. The Holy Spirit will give to you. Трябва да знаете какво Святия Дух е дал на вас. Думи. You know, as a foreigner, като чужденец, I can use a lot of words that you can't use in Bulgarian. Аз мога да използвам много думи, които ви не може да използвате на български. When I use a few words to make a point, използвам няколко думи, за да изясня нещо. Българите си мислят, че е смешно. Когато вие ги използвате, мисля, че вие говорите грубо. Амен? Why? Защо? Because I'm a foreigner. Защото аз съм чужденец. And my style и моят стил is a foreigner talking to Bulgarian. Е чужденец говори на българи. But you're Bulgarian talking to Bulgarian. Но вие сте българи, говорите на българи. Амен? And just be very careful. И трябва да внимавате. If you copy my style, ако копирате моят стил, ще кажат, нещо тук не е наред. You know what I mean? I mean, I can just say the word Goldstein and everybody, ha! Аз мога да кажа думата Goldstein, всички, ха-ха! And you say Goldstein. А вие кажете Goldstein. And they say, what do you use that word for? Какво пък си думи с това? Right? You have to be very careful. Трябва да внимавате. That you don't copy stuff. Да не копирате стилове. Gestures. Жестове. You know, there's one preacher. Има един проповедник. He preaches so much like Kenneth Hagin. Той проповядва толкова много като Кенет Хейгън. You can't tell the difference. Че не можеш да ги разграничиш. По същия начин с пръста на краката така помръдва. И покласват се, когато говорят. И аз си мислих, Боже му. Той сигурно години е учил. Как да си движи пръста на краката? You know what I mean? Разбирате ли? I wear my style wild animals. Ехе. I want back and forth. Аз научих моя стил от дивите животни. Yeah, I'm always walking on the floor. Хора, хора, хора. Мари Бръзи. Don't copy my gestures. Няма да копирате моите жестове. Аз съм италянец също. You know, that's what the guy said, the missionary who came here yesterday. Мисионера вчера, дето дойде казатка. They need to tie you down. И трябва да се вържим, ти ни стал измърваш. Това е знам. Това е защото съм италянец. Но вие сте българи. Така че използвайте български жестове. Yeah.
Един от корейските студенти дойде на училище и каза, че неговия пастир преди да е бил християнин, бил в военни спортове. И той е проповядвал. И толкова се развълнува. Но не ставайте толкова пък параноични, че да говорите монотонно. И то е кардиограма. Кардиограма в болницата, нали? Аз съм виждал някакви проповеди така. Към Господи, пастира сигурно умрял. Не бъдете толкова параноични, че да ви е страх да се изразявате. Въпреки, че когато сме новородени, някои от нас имат нужда от освобождение. Всички се нуждаем от обновяване на ума, да си изчистим характера. Но искам да ви насърча в нас. Бог ви е дал характер. Преди да станете християни, това беше паднал характер. Но все пак той е характер. И вие трябва да разберете, че Бог е дал на вас вашия характер по една причина. Разбирате, ние си очистваме от всички рани, всичкия гняв, блокути, делата на плътта. Но виждате, даже ако ходите в плода на духа, и аз ходя в плода на духа, нашите характери няма да бъдат същите. Никога. Защото ние сме различни. Но не изхвърляйте вашия даден от Бога характер. Той е прекрасен и Бог иска да го използва и ще благослови хората. Амин. Мога да кажа само това на края на годината. Ако бях го казал в началото, вие знаете областите във вашия живот, които не са от Бога. Но има някои неща, които са ваш характер. Аз съм като летив пепер. Това е моят характер. Хората казват, да е успокоят се. Ако се успокоя, не мога да го спя вечер. Но други хора, вие сте различни. Спокойни, може къща се разпада. Не си вижте, така си питайте, ойо. Разбирате, нали? И докато ходим в плода на духа, позволявай на Бога да използва твоя характер. Амин? Това е много важно. Да бъдеш себе си, когато проповядваш. Не мен, не Шамбах, не Йонгито, не твоя пастир, а Исус Христос в тебе. Даже не можем да опитваме да действаме като Исус, това, което ние си мислим, че е бил в Библията. Исус е в тебе. Не забравяй, че е в тебе. Амин. We want to walk around long hair and Искаме да ходим с дълга коса, да се носим. Woman, thy child has died. Жено, детето ти умря.
Виждал съм групи, които правят, се опитват да правят. Имитират филмите за Исус и разни такива неща. Читайте Библията. И нека Исус да живее своя живот чрез вас. Амин. И той ще го направи, вие ще бъдете благословени за хората. Когато те видят любовта, радостта, мира, търпението, халелуя. Много е важно. Това е част от учението и проповядването. Е, вие ще купирате някои неща, ще ги вземете. Някои неща, които не е възможно да не ги вземеш. Аз научих много от моя пастор, защото го уважавам. И несъзнателно съм си прикачил някои от неговите начини. Живейки в Китай, и оттам си прикачих такива, как пляскат, например. Ходих като тях. Но сега се уча като българин. Опитам го направя само малко време трябва. Има някои неща, които просто ще се прикачите. Не се тревожете за това. Но това, което казвам, не дейте си съставяте стандарт, който е на друг човек. Разбирате ли? Това е важното нещо. Ето още един принцип в поучението. Know your crowd. Опознай твоята тълпа. Yes. The crowd you're speaking to, тълпата, на която ти говориш, will determine, ще определи the word, думите, the tone, тона, the speech, речта, the illustration. Илюстрациите. I'm gonna tell you something. Ще ви кажа нещо. When I go to black church, когато ти е в черна църква, I preach black, проповядвам негъвски стил. Защото те не разбират нищо друго. Павел казва да станем с всички всякакви. Той не говореше да отиваш в греха. Той не говореше да съгрешаваш. А говореше винаги да ходиш в Господа, в святост, но да бъдеш това, което трябва да бъдеш тия хора. За да могат да разбират посланието. Амен. Когато отида в черна църква, те не разбират нищо друго, освен своя си стил. Аз се опитвам да отида колкото мога по-близо с техния стил. Като ходя в други църкви в България, опитвам се да си усетя тълпата и използвам думи, които те разбират. Защото ние общуваме, предаваме Евангелието. И вашите думи, вест, всичко ще бъде определено от хората, на които говорите. Когато Павел ходеше при юдеите, за какво говориш? Стария завет. Авраам, Исаак, ясно. Закона, Мойсей, всичко. His crowd determines. Неговата тълпа определяше това, което казва. И как го казва. But what did he do when he went to the Greeks? Но какво направи, като ти си при гърците? He said, you have a statue. Каза, вие имате една статуя на непознатия Бог. Неговото име е Исус. Не каза нищо за закона. Забрави Исаак, Авраам, Яков. Амин. И хората, на които говорите, ще определят не само вашата вест, но и начина, по който представяте веста. Думите, интонацията. Много е важно. Виждам това с Исус. Виждам го и с апостолите. Така че на първо място трябва да знаем какъв е религиозният произход на хората, на които ние говорим. Много важно. Хората ми задаваха този въпрос. Ще го направя, за да илюстрирам нещо. Хората казват, ако отидеш в Румъния, в една от тези църкви, където всички жени си покриват главите, ще кажеш на твоята жена да си покри главата. Моята жена сама ще си покри главата. Защото ако аз влезах в такава църква, те няма да слушат една дума. Защо? Защото ще кажа, той не знае за какво говори.
Because they look at you. Защото те гледат. And they say. И казват. Три. There's no stain covering your head. Не е грешно да си покриеш главата. Жена ми е свободна. Да я слага и да си я сваля. Амин. И ние трябва да помним това. Да ходим при хората и да се уеднаквяваме с тях. Ако отида в Турция, не съм бил никога в Турция, не знам. Но някоя арабска страна. И жена ми, ако съблазнява хората, като носи панталони, ще й каже да се сложи кола. Ако те кажат, че трябва тяхните дрехи да носи, ще носи само да слушат Евангелието. Ако аз трябва да се сложа бяла роба и нещо такова на главата, ще ми кажа. В Виетнам се събух обувките. И проповядвах Бог. Те обичат така, няма значение. Не ме интересува. You've got to know who you're talking Трябва да знаеш на кого говориш. Религиозния им происход. Трябва да знаеш гордо възрастовата им. Ако ходиш в гимназия, децата се гледат. И трябва да знаеш на кого говориш. Трябва да познаеш и другия происход. Okay. And the place. Мястото за България е по-различно от Магурата. Твоето място също ще определи какво казваш, как го казваш. Целта е да събори всяка стена между тебе и между хората, на които говориш. Без да отиваш в грях. Амен. Keeping the standard of holiness, като държиш стандарта на святост, но да бъдеш колкото можеш по-близо до хората. Okay. Not becoming a hypocrite, да не ставаш лицемер, но да се идентифицираш. Very important. Много важно. You know, your hair, косата ти, your clothes, дрехите, your speech, речта, your mannerisms, манерите, everything, всичко, make a very big impact. Оказва много голямо влияние. Може да имаш точната дума за група хора. Те ако отхвърлят, може да отхвърлят заради едно малко нещо. Разбирате ли? Защото си изгражда стена и те казват, няма да те слушаме. Много е важно. Много, много важно. Ще се научите, като ходите по света. Но също ще го научите и като обикалят различни църкви. Има някои църкви, в които слагам сако вратовръзка. 20 минути и повече не е, освен ако не си изглежда през вратовръзката. Дори не се усещам как съм свалил и съм хвърлил някъде. Плевен, толкова се развълнувах от чудесата, каче, вратовръзката и така. И хората бях помисли, че Бог се заигра. Но аз се опитах да се уеднаквя. Защото не искам да обидя хората. Не искам да сложа стена между хората. Искам мост да получат Словото начина по който могат. И знаете ли какво се случва? Ако отидеш в една църква, в която те осъждат, че не се внесеш в тяхния кълъп, кой ще ги освободи? Амен. Това, което аз правя, опитвам се да се идентифицирам. Те ме приемат, след това проповядвам Словото и те се освобождават. Не винаги, но винаги имам покана да се върна пак. Това е да ходиш в закона на любовта. И се справиш същото нещо. Има времена, в които Святия Дух ще ти покаже да не правиш това. В Самария мъже не говориха с жени, но Исус говори на тази жена. Той наруши културните закони. И аз нарушавам културни закони. Например, в събота отказвам да се сложа вратовръзка. И имам си причина.
Защото Бог ми каза. Don't make your meetings formal. Не прави твоите събрания официални. Okay. Казах добре. И много хора си мислят, че е много странно, че нямам такова вратовръзка в събота като проповядвам. Може и някой от вас се чувства така. Но Господ ми показа. Но не хода боси с събрани дънки. Господ ми каза, добре да изглеждаш, чист. Изглади си панталоните и ризата. И аз. Стой се. We have to be sensitive to the Holy Spirit. Трябва да бъдем чувствителни към Святия Дух. Да бъдем чувствителни и към хората, с които работим. Now, like I said, както ви казах, only God can tell you. Само Бог може да ви каже. I've been to churches where they аз съм бил в църкви, в които не танцуват и Бог ми казва, танцувай. Знаете ли какво става? Бог прави чудеса. We can't make law. Не може да поставяме закони. Нито пък да влезем в ритуали. Но просто ви казвам, бъдете чувствителни към Бога и хората. Amen. This will bless you people. Това ще ви благослови. Знам. Бил съм в някои крайни групи. В различни страни. And I'll tell you, и ви казвам. They welcome me. Те ме приемат. Защото аз се удъхвявам с тях. Но се моля преди да отида. Боже, как да го кажа? Какво? Кои думи? Какви илюстрации? Моя външен вид, какво ще кажеш? Много важно. Не забравяйте. Особено мисионери. Много важно. Трябва да разберете на кого говорите. Let's continue. Продължаваме. Remember, it's the law of love. We'll finish. Закон на любовта. It's the law of love that determines everything. Е, която определя всичко. Който traditional churches with някои... the chip on their shoulder. Хора ходят на традиционни църкви. With the chip on their shoulder, they have something to prove. Имат какво да докажат. You know имат... what I mean? Настървени са. And they do is и всичко, което правят е да покажат на тая църква, че ти не си съгласен с някои от тяхните традиции. You know, знаете ли кой греши? Този, който го прави. Защото това не е закон на любовта. Това е огорчение и гордост. Амин? Така че ни трябва да помним това. Това е закон на любовта, в който ходим. И той ще определи голяма част от нашата проповед, начин на получение и всичко. Хората ми питат, имаш нещо против мъжете да бъдат дълги? Не. Аз мисля, че между другото, че българите с малко по-дълги коса, по-добре изглеждат. Но аз не пускам моята коса да расте дълга. Защото знам, че това ще сложи граница между мен и хората. И лично аз. Къса коса, повече ми отива. Но разбирате какво искам да кажа. Хода колкото мога. В закона на любовта. Много е важно. И ние трябва да помним това, ако ще бъдем проповедни. Колко от вас не са ходили в този закон? И разбирате се. Аз говоря, защото изведнъж се мълчах. Още няколко точки спираме. Проповядвай за, а не против. You know what I mean by that? Нали разбирате? A lot of people are always preaching against something. Много хора винаги проповядват против нещо. And then their preaching becomes negative. Проповедта им става отрицателна, негативна. А хората не искат да чуват това. Even when I teach about false doctrines, когато получавам за фалшивите доктрини, I spend 99% of the time 99% от времето on the true teaching, истинското учение, 1% 1% on the false. На фалшивото. Amen. That's what we need to do. Preach for the Lord. Точно така трябва да бъдем да проповядваме за, а не против. Неща. Now, we can preach against sin. Може да проповядаме против греха. But I'll tell you something. Но ще ви кажа нещо. Получавай хората как святия живот е благословен и те сами ще оставят греха. Колко от вас се промени живота ви тая година? Колко малко грях? Бог ви освободи от проблеми и неща? How much have I talked about?
Колко съм говорил за греха? Не много, нали? Защо? Защото ако говоря само за греха, ще намразите греха, но няма да знаете къде да идете. Така че винаги трябва да проповядваме за. Да бъдем положителни, но повече време отделяме за отговорите. Много важно. Okay, as we finish, като превършваме, give you few more points. Още няколко точки. Each time we talk about how to preach and teach, we get more specific. Всеки път, като говорим как да получаваме да проповядваме, ставаме по-конкретни. As we begin to teach and preach people, като започнем да получаваме да проповядваме на хората, very sensitive, бъдете много чувствителни about the angle you come from. За ъгъл, от който влизате. Man's basic problem is pride. Човешкият главен проблем е гордостта. И той гледа към себе си като център на всичко. И много лесно е да проповядваш от едно положение на все едно всичко се върти около тебе. Слагаме човека, който получава, използва вяра, вместо Бог на първо място, freely, който дава безплатно. И това е много важно. Например, един пример и ще свърши. What do you spend more time on? На какво повече време отделяте? Божествено изцеление и вяра за изцеление. Изцеление и вяра, това е коя страна? Човешка. Okay. Or do you lay a foundation? Или поставяш основа in God's almightiness, Божието всемогъщие and his compassion, и Неговото съчувствие and his love, Неговата любов and his desire, и Неговото желание за хората. What will get people healed faster? Кое ще направи хората да бъдат изцелени по-бързо? Да използват вярата си по-бързо. Да говориш за вяра, божествено изцеление, или да говориш за Бога, Неговия характер. Забелязвали ли сте в събота колко говоря за изцеление? Колко говоря за Бога, Неговата сила, любов, Неговото съчувствие, и колко хора използват вярата си и получават изцеление? Много. Не знаех това преди, защото повечето съвременни евангелия са центрирани около човека. И знаете ли какво? Имате по-малко резултат. Имаш вяра в своята вяра. Може да имаш това, което казва. Аз искам да имам това, което Бог казва. Вяра в Бога. Трябва да го гледаме от Божията гледна точка. Бог е Алфа и Омега. Исус е Алфа и Омега. Бог създаде всичко започва от Него. И нашето поучение трябва да започва от Него и да свършва с Него. И когато говориш за Бога, хората ще имат вяра. Амин? Това е много важно. Да отмениш вниманието от проблемите, от човека и да поставиш вниманието върху Бога, върху отговора, върху характера на Бога. Аз откривах курсове за нови вярващи и не мога да намеря един курс за нови вярващи, които да поставят основа. Този, който ни е печатен, трябваше да напиша началната глава, защото цялата книга говори за това. Аз трябваше да напиша и това. Нали тъжи? Не мога даже да намеря нещо. Говорят за кръщение, за дарби на духа. Нека да поговорим за Божията сила. И ще ходите в силата на Духа. Да говорим за плода на Духа. За характера на Исус. И те ще ходят в плода на Духа. Вижте ли? Ние сме разглеждали всичко зад напред. И така проповядваме. А това не е хубаво. Да говорим за Бога, Неговата природа, Неговия характер. И хората ще мислят за Него. И ще имат вяра. Ще имат много вяра. Много от вас започват да имат вяра и даже не са усетили. Защото ние поставихме основа за Бога, Бог. Цяла година.
наистина. Някои от вас имат повече вяра от мен. Защото имате повече основа от мен, когато бях спасен. Нали интересно? И трябва да видите тази група в петък. Всичко, за което говорим. Характера на Бога. Силата на Бога. Характера на Бога. Силата на Бога. И те са готови. Те са готови да използват вярата. Разбирате ли? Защото е едно евангелие центрирано около Бога, което кара човека да обича този Бог, да сложи вярата си в този Бог, да се държи за този Бог. Когато проповядвате, бъдете сигурни, че тръгвате от тук, и нормалният отклик на хората ще бъде този. Не знаех това преди. За много години проповядвах обратно. Но Бог ми показа. Провери си Библията и ми кажи какво.